Ма спи такова. Мада още няма спи. Мачко, да го турим и става никакви в един чувал да го пуснеш там. Да няма как да го носим до там. Висота от втората там е. Не, другия път, че като дойде деца, защото сега имам там и скива. Там имам работа, глупски, нямам да ми защото трябва сега да го изваждам и да го там. Не си жеги нещо на стена, забирам много лед. И то нашия долния и хладилник трябва да чупа при седмица. Имаше да така. Имаше Учеки си да охлажда или колко обаче е толкова лесно. А никога не е бил, той сам се изключва и сам се така. Ама сигурно от жеги, защото и тия в магазина само се развалят. Това вече беше зимата и гасти. Много интересно как си протяга така лапите една след друга. Они нямат опита. Няма бе. Не е добре. Да отраска. Не. Той ще играе как никой не може да бъде. Го натиснеш нещо, да такова ще... Не да. Как е няма това викам? Как най-няма това? Не бе, просто го зависиха на татко да заспи. А не, защото тя светна там. Да си виж. Но тая първата колона, пак се штракна, що не светна ламка. Следвам за това.